Наскоро ви споделих за един мой проблем, свързан с подмишниците ми, който се получи от антипреспирант. Ходих на дерматолог и се оказа, че съм развила алергичен контактен дерматит. Вече, както може да се види, съм много по-добре. Ето как се справих с това. Ето този крем супер много ми помогна, докато дойде време за часа ми при дерматолога. Крем от естествени масла. Но това ме облегчаваше. Стоях по цял ден намазана с него. Когато отидох на лекар и ми казаха, че не е безобидно и няма да мина без кортикостероид. Писаха дипрозон и също така да си мия мишниците с душ гел за атопична кожа. Това да мажа с крем с церамиди. Дерматолога ми каза, че повече не мога да използвам нито този антиперспирант, нито какъвто и да е ролон или спрей, който съдържа алуминий. Защото тази алергична реакция се е получила точно от алуминия и в крайна сметка ми препоръча да използвам ето този ролон на Юсерин.